Когато Томас мина покрай Хенри, Хенри го помоли за помощ. Съжалявам. Извика Томас. Нямам време да спирам. Търся края на дъгата. Но краят на дъгата винаги беше точно зад ъгъла. Накрая Томас покрай Тоби. По-бавно, Томас. Тоби извика. Има нещо напред на пистите. Но Томас не слушаше. Беше сигурен, че краят на дъгата е точно зад ъгъла. Но тогава имаше проблеми. Томас удари телеграфния стълб и всички излязоха от релсите. За щастие няма пострадали. Пепел и пепел. Томас извика. Томас беше заседнал. Шофьорът му не можа да се обади за помощ. Телефонните линии все още не работеха. Тогава Томас забеляза Пърси далеч. Помощ! Извика Томас. Пърси, помогни! И той подсвирна колкото може по-силно. Томас гледаше тъжно как Пърси се отдалечава. Пърси не ми говори, защото нямах време да говоря с него. Помисли си Томас. Бях твърде заед да преследвам края на дъгата. Томас знаеше, че вината е негова. Но Пърси беше чул свирката на Томас. Знаеше, че Томас е в беда. И бързаше за помощ. Томас е в беда. Извика Пърси, докато минаваше покрай Хенри. Тогава Хенри каза на Бърти автобуса и Бърти разказа на децата. Децата казаха на Джеймс, Джеймс каза на Харолд хеликоптера и Харолд хеликоптера каза на Харви. Харви намери Томас за 0 време. Скоро той ги върна всички на пистите. Благодаря ти, че ни спаси, Харви, каза Томас. Харви каза на Томас, че е предадено съобщение. Всички ваши приятели са помогнали да ви спасят. Той каза. Томас наистина беше много щастлив. Томас изпухтя. Дъгата все още беше в небето. Но Томас не се опита да намери края на дъгата. Той работеше колкото можеше, докато всички телефони отново заработиха. Когато Томас се върна в TIDMO от TH Sheds, той беше изумен да открие края на дъгата. Беше точно над TIDMO от TH Sheds. Старата история беше вярна, ахна Томас. Има нещо вълшебно в края на дъгата. Приятелите ми. Приятелите са най-прекрасното нещо от всичко.